Наистина ли, според някои нови проучвания се установява, че всъщност модификациите се унаследяват. Например, изграждането на мускулатура и предаването на това в потомството. Ти току-що зададе един от най-актуалните въпроси в съвременната биология, за това как начина на живот може да повлияе върху експресията на някои гени. Накратко, ако блъскаш здраво във фитнеса, ще се роди ли детето ти с по-голям потенциал за мускули? Отговорът е да, но не по начина, по който сигурно си мислиш. В училище учим, че придобитите белези не се унаследяват. Тласкането на щанги не променя генетичния ти код, твоето ДНК. Но тук идва едно голямо обаче и то се нарича епигенетика. Представи си, че ДНК е книга с рецепти. Ти не можеш да промениш буквите в нея, но тренировките, храната и стреса слагат отметки, точно като тези метилни групи, за които говори Иван, и тези отметки казват на тялото кои рецепти да изпълни и кои да прескочи. Тоест, текстът е същия, но изпълнението е различно. Нови проучвания показват, че части от тези маркери от начина ни на живот могат да се предадат на децата ни чрез нашите клетки. Така че, ако си във върхова физическа форма, ти буквално можеш да предадеш на детето си активирани гени за по-добър метаболизъм и по-лесно изграждане на мускули. Така че, Иване, абсолютно си прав. Потенциала и предразположеността се влияят от твоя собствен живот в момента.